Ето този чувал, току-що го изядахме. Ето този е новия 20 кг чувал. Днеска ми го докараха. И от една жена, нали, подарък. 20 кг чувал. И замина за един ден. Иначе, това са пак дреки си, тук са доста чували събрани. И отдолу и още има. Сега ще ви покажа смилата, която сме изяли до момента. Ето тук е купчината с смила. Стотици, стотици турбички, по-големи чувалчета. 10 кг, 4 кг турбички. Ето тези от другия вид. Огромна купчина. Чакайте да ви покажа и кучките чували. Преди това той маци си лежи тук. С гоничката съм е сложил, вижте върху какво. Това са доста голяма бройка на бенто. Пясък бенто. И това е една малка частица. Виждате ли какво става? Стотици. Това е една малка частица, която сме употребили като кучешки пясък. И сега да ви покажа и кучешките чували, които сме консумирали. Като имайте предвид, че постоянно ги ползвам за какво ли не чувалите. И въпреки това купчината расте и то много бързо. Преди малко добавих още 3 и преди това още 4. Значи 7 чувала днеска съм сложил тук. За един ден. Толкова се яде. И такива работи. Има и на други места. Мати, какво видя бе, мати? Ето тук има и още. И тук има... Ще е... Пълна с... Огромно количество. И така, това исках да ви покажа.